Сестри Бисерови, славиите од Пирина. Прославили с звънливите си гласове оригиналната българска народна песен по широкия свят. Търсете юбилейния албум с избрани песни 25 години Сестри Бисерови. Издава и разпространява ВВД Руйчев. ВВД Руйчев ви предлага поредния албум от златната колекция «Македонски напеви». Дедо, мили, златни на Николай Георгиев. Мелодии, които пълнят душата с вълнение. За да погаделичкате чувствата. Дедо, мили, златни, бабино бомбонче. Издава и разпространява ВВД Руйчев. Спомените оживяват със старите градски македонски песни. Ленче бредушо, ленче бресърце. Ленче бредушо. Ново допълнение към златната колекция македонски напеви на ВВД Руйчев. Йорданка Върджийска и Кирил Костов ви подаряват неустаряващи любовни македонски дуети. Търсете на музикалния пазар албумът Ленче бредушо. Издава и разпространява ВВД Руйчев. Никой не може да си представи фолклора на Пирин без уникалното мъжко пеене от Банско. Търсете албума «Планино, перим, планино» на представителната мъжка фолклорна група с водач Иван Мацурев от град Банско. Представя ВВД Руйчев. Внимание, внимание! ВВД Руйчев ви предупреждава, че с албума «Македонски песни» на Стоян Джаджев и Штуромаке рискувате да останете и без ракия, и без мезе. Издава и разпространява ВВД Руйче. Кога падна на Пирина ранен Яне Сандански, долетея три сокола и на Яне сбора. Песни за герой, песни за любов, песни за Македония, изпълнени от Снежина Андреева. В албума «Кога падна на Пирина». Издава и разпространява ВВД Руйчев. Искате ли да изгорите от любов и страст? Искате ли спомените да оживеят отново? Искате ли да получите подарък? Истинско цвете Едълвайс. Всичко това ще откриете в албума на Кирил Костов «Гори сърце, гори». Издава и разпространява ВВД Руйчев. Насладете се на вечните мелодии на времето. Мъжка фолклорна група Перун представя албума «Ситно се хоро виеше» от златната колекция «Македонски напеви» на ВВД Руйчев. Златна колекция «Македонски напеви». Искате ли да притежавате най-богатите колекции с македонска народна музика? 100 незабравими изпълнения събрани в албумите. Разболе се младо македонче. Що ми е мило, ем драго. Домакине, сипи вино. Невено, мориневенке. И ой, девойче. Златна
Златна колекция македонски напев. Издава и разпространява ВВД Руичев.